Смятам, че бяхме по-добри отбор на терена. Определено стояхме по-добри от отбора на Левски. Създавахме повече положения. За съжаление, не можахме да реализираме. Почти не допуснахме голово положение пред нашата врата. Принудителните смени, които направихме толкова рано, също се оказаха решаващи. Но отбора показа, че знае да играе и с трима, и с четирима в защита, което е похвално. Искам да ги поздравя още веднъж за това, че бяха на терена истински професионалисти. От мач на мач играете по-добре, като че ли това ли е играта, която искате вече да виждате от Ботевраца, въпреки проблемите, които имате, отсъствието на Домовчийски и смените, които трябваше да направите? Един път казвам, че в нашия отбор нямаме Кристиано Роналдо и Меси. Имаме 20 полеви играчи, които са напълно равностойни. Всеки един от тях допринася със своето присъствие в съблекалната. Когато се налага да бъдат заместени, най-радостното е, че всеки един от тях влиза и замества по най-достойния начин следващия. Това, че отбора върви напред, аз го заявих още с престигането си, че искам да променя менталитета, искам да променя мисленето на футболистите, да играем футбол, да държиме топката, контролираме мача, доколкото е възможно, и да не играем противника пак, доколкото е възможно, тъй като ние не сме най-добри отбор в България, има много по-добри отбори от нас, но ние искаме да бъдем като тях, да бъдем равностойни. На армията бяхте близо до продължения, днес равностойни срещу Левски. Трябва ли Ботевраца да се притеснява за мястото си в групата с оглед на... Всеки един отбор трябва да се притеснява за мястото си в групата, тъй като регламентът е такъв, че в един момент може да се окажеш в неизгодна ситуация. Ако ние мислиме от сега дали ще останем или не, е много грешно. Нашата цел е всеки един матч отбора да показва добра игра. На армията смятам, че можеше да победим, както и днес. Имаше ли умора от мача на армията и днес показа ли се нещо, което да окаже влияние на резултата? Вие гледахте мача, аз видях отбора на Левски да показва умора, но не и нашия отбор. Заради коронавируса няма да се играе пред публика, това ще пречи ли на Ботев? Знаем, че агитката му така го вдъхновява особено много. Не само на Ботев. Аз смятам, че като играеш пред празни трибуни, атмосферата е съвсем различна, ще влияе абсолютно на всеки един отбор. За съжаление, така една коварна епидемия от грип и този коронавирус, който се появи в света, хората трябва да бъдем много предпазливи. Смятам, че това е по-важно от всичко останало.